Mai eu fument să obit fără să fac cine mă uită de gubă aceasta. Cine îi pus vulea mânca tu, știu te. Mă ajutam de mine, eu bă ce e nu gută picică, e unde se siște. Să știu. Caca, baby, tu bei. Că știi că a fost an. Știi acolo. Няма да спери, докато не се качи. Ще как е дразни в момента. Колко тъпичка съм. А мога да увеличавам. Колко тъпичка. И погледнете ми пантофите. Йо, гати, какво е това черно там? На пантофите ми, не знам защо. Малко се разместих сякаш. Си мисли, вижте, вижте се. А, усети са май. Вай, ох, тя ще помисли, че... Ще се качи. Върху мен. Макар, че това е възможно, защото понякога се е качвало върху мен. И ако се качи върху корема ми, ще я... Много ще ме заболи. Ще тежко му гари. Не, дай целувка. Дай целувка на камерата, майче. Дай целувка! Его! Майя, ули, чай да падна, хора. И така направих так, така бях си стърва. Смятате колко съм на края. Защото ако и направя дори маличко място, тя може да се качи. Вижте. Пълно бъде, направи ето, ето, какво място и тя ще се... Видяхте ли, кача се? Видяхте ли колко малко място и остави? Чакайте. И толкова малко място. И е достатъчно, за да може тя да се качи. Вижте, сега покрай краката ми ще... Покрай краката ми ще...